Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Надявам се съдържанието да ви харесва и ако е така, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да получавате известия. А сега да преминем към днешното видео, което е 30 факта за Байер Мюнхен. Байер Мюнхен е основан на 27 февруари 1900 година от група ентусиазирани играчи от клуб по гимнастика в Мюнхен, известен като MTV 1879. Първият президент на Байер Мюнхен е Франц Джон, който е футболист и изиграл значителна роля в ранните дни на отбора. Отборът първоначално играе с синьо-бели екипи, като в последствие приема вече известните червено-бели цветове, вдъхновени от баварското знаме. Стадионът на клуба Алианц Арена е архитектурно чудо и може да променя цветовете си в зависимост от това кой отбор играе – червено за Байер Мюнхен и бяло за националния отбор на Германия. Мотото на отбора Мия Сан Мия грубо се превежда като "Ние сме тези, които сме" на баварски диалект, подчертавайки единството и силата. Академията на Байер Мюнхен, носеща името Байерн Кампус, е създала и продължава да създава изключителни таланти. Байер Мюнхен има силно съперничество с отбора на Борусия Дортмунд, известно като Дер Класикер, а това с отбора на Нюрнберг е едно от най-старите в немския футбол. Байер Мюнхен е рекордьор по спечелени шампионски титли на Германия със своите изумителни 33 титли, както и по спечелени купи на Германия, като там има 20 трофея. Клубът е първенец сред немските отбори и по спечелени шампионски лиги, цели 6, като в периода от 74 до 76 година печели 3 поредни, а също така печели трофея през 2001, 2013 и 2020 година. През 2013 година Байер Мюнхен се превърна в първият немски отбор, спечели от Ребър, като тогава спечели Бундеслигата, Купата на Германия и Шампионската лига. Клубът е собственост на своите привърженици чрез така наречената членска структура. Емблемата на отбора включва традиционните баварски сини и бели диаманти. Най-много мачове за Байер Мюнхен има легендата Сеп Майер. За 18 години в отбора той изиграва 706 мача във всички турнири. А голмайстора на отбора за всички времена е друга легенда. Това е Герт Мюлер със своите 566 гола във всички турнири. Суперфенът на отбора Берни е талисман мечка и любима фигура сред привържениците. И като стана дума за привърженици, знаехте ли, че единственият номер, който е изваден от употреба в отбора, е номер 12 в чест на 12-тият играч, или иначе казано феновете на отбора. На 5 пъти футболист на Байер Мюнхен е печелил златната топка. Това са Герт Мюлер през 70-та, Франц Бекенбауер на 2 пъти през 72 и 76-та и Карл Хайнц Румениге също на 2 пъти през 80-та и 81 година. Химнът на отбора Штерн дес Сюденс, или както се превежда на български Южна звезда, е дълбоко ценен от феновете. Най-голямата си победа отборът постига срещу отбора на Ваутберг в матч за Купата на Германия през сезон 97-98, когато печели с разгромното 16-1. А най-голямата си загуба претърпява през сезон 51-52 в матч срещу Штутгартер Кикърс, като губят матча с 9-2. Филип Лам, освен че е един от най-великите играчи на Байер Мюнхен, е и футболистът, носил капитанската лента на отбора при спечелването на требола, който споменах преди малко. Треньорът, спечелил най-много трофеи с отбора, е Отмар Хицфелд, като в двата си престоя в клуба от 1998 до 2004 и от 2007 до 2008 печели общо 14 трофея от всички турнири. През 2019 година Байер Мюнхен обяви партньорство с Денвърския университет за насърчаване на футбола и високите академични постижения. Фен-магазинът на отбора на Алианц Арена е един от най-големите спортни магазини в света. Байер Мюнхен има традиции в развиването на вратари от световна класа, като примери за това са Мануел Нойер и Оливър Кан. Клубът има дългогодишно партньорство с Катарската фондация за спонсорство. След Втората световна война Байер Мюнхен преживява периоди на възходи и падения. Финансовите затруднения измъчват клуба до 60-те години, когато започва нова ера с появяването на ключови фигури като Ули Хьонес, Франц Бекенбауер и Герт Мюлер. Този период полага основите за доминацията на Байер Мюнхен в немския и европейския футбол. Клубът може да се похвали с голяма фен база, с клубове на привържениците, създадени в различни страни по света, което ги прави световна марка. Търговският успех на клуба, съчетан с стратегически партньорства и спонсорства, превърнаха Байер Мюнхен в един от най-богатите и финансово стабилни футболни клубове в света.
За финал мога да кажа, че през годините Байер Мюнхен неотлъчно се нарежда в челните редици на европейския футбол, адаптирайки се към промените, насърчавайки таланта и поддържайки печеливша култура, гарантирайки своя успех и значение в спорта. Това беше всичко за днес, надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, сложете един лайк, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да ви излизат известия. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.